Здравейте, приятели! Искам да ви разкажа един пресен случай. Имахме една заявка, направена от наш клиент преди няколко дена. Бях ви показал един наш внос. Сега сме малко не толкова средовни, защото имахме доста работа покрай вноса. Продажби, подредби и завеждане и така нататък, за което се извиняваме. Но в случая все пак да се върна. Момчето, по-точно родителите, купиха за подарък една много хубава пръчица на Бултакъл, която сега пристигна. Едно фидерче 360. И при транспортирането нещо се е случило и се е счупило най-горната секция, която е под връхчето. Сега ще ви покажа и снимчетата, която майката ми праща. Какъв ми е апела и молбата, когато сме ви дали, дали ние или колеги, без значение откъде купувате продукт и са ви дали правото на преглед и тест. Дали ще го получавате вкъщи, дали ще го гледате в офис и са ви дали преглед и тест, или ако не са ви дали колегите, ние винаги даваме, искайте го и гледайте продукта, който сте купили. И сега ще ви кажа защо. Дамата е извадила от калъфа само тази пръчка. Тя не е задължително в момента майката да знае какво получава. Получила, прегледала е само това, само тази секция и за нея всичко е наред. Прибира се вкъщи, по-точно той беше на адрес, но след като се изпратила куриера, вкъщи отваря и преглежда пратката и анализира счупеното коляно, което е. Така, счупената секция. Говори се с куриерите, няма да казваме фирми в момента, без значение, и от двете водещи фирми съм супер доволен. Контактувам повече от 20 години с тях и мало да става, както се казва. Още днес взехме реакция, пратихме счупената секция за наша сметка, нали, с безплатна доставка, да, и е за рожденик. Младо момче, тръгващо в риболова, нали, всичко случва се, както и да е. Развалихме друг комплекс, защото нямаме резервни части, развалихме друга пръчка, дарахме само секцията, която трябва. Мисля, че сме си свършили работа, въпреки че въобще можехме спокойно да кажем, имахте преглед и тест. Ако сте го анализирали по време на прегледа и теста, вече там влизат застрахователни клаузи, снима се, чака се времеви срок, дали има повреда и така нататък. На нас нищо няма да ни възстановят, както и да е майната му. Вършиме работа, клиентът трябва да остане доволен, поели сме ангажимент, свършили сме работа. Но, какъв ми е апел? По-скоро молба. Молбата ми е, имате ли преглед и тест, дали ще бъде в офис или ще бъде при вас доставено, винаги гледайте, защото после ние, изпращача, също вие сте купувач, откъдето сте го купили, ние не можем да кажем нищо на куриера. Не можем да възразим, защото вие го приемате за здрав продукт. Не се случва пред самия куриер, съответно куриера казва, ние като го доставихме, продукта беше окей, а вие сега имате някакви възражения. Затова молбата ни е единствено това нещо. Когато сме дали ние или от друг наш доставчик сте взели, колега, без значение, гледайте си нещата, за да можем и ние да искаме своевременни реакции от нашите партньори куриерите. Това е всичко, приятели. На колегата му желаем много риба, хубав рожден ден, да му е весело. Смятам, че с каквото сме били и с каквото сме могли, сме помогнали за негово добро изкарване. И това е. Ние гледаме напред в нещата, направи добро и ще се върне, ако не днеска, след време това ще ти се върне стоторно към теб. Това е от нас. Успех и много риба, King Fishing. Ваши приятели в риболова.